все так мало тепло, знову то чувство потім зв'язку. Основати ідея на поема це? Основати ідея. Е, страхи мене чоловік і творець. Послідся до мене діяльник. Тъгната индиферентност към света. Света, който го замечава, който си го замечава. Тъгната тезесна степен индихуманизация. Не че си виждате средства, в които си служите, постигате този ефект. Въпрос. Въпрос. Независимо, че съм поет, аз имам скромност. Какво стига в това? Аз може искам. Аз конкретно ви задавам въпроса. Смятате ли, че с изразните средства, с които си служите, постигате? Да. Може някой от вас да постави хладна ръка върху потното чело на тази планета. Тази планета се мята от температура и бълнува на сън. А трябват още толкова много ръце, за да отнемем болката и я отболедуваме. Тази планета не може повече да понася да се гаврят нито със свободата, нито с равенството, нито с братството. На вас, болезнени ангели на света, не ви е нужна поезия, писана от вашите бащи и майки. Поезията с малки изключения от доста десетилетия грухти, като прияла свиня, върти се като замомяла се майка. Между банята, кухнята, хладилника, хола и спалнята. Мъчи се да надвича из международните форуми и страдащата естрада, като мъжка гювендия се върти, цупи се фалшиво, капризничи, мокри угризаните си устни сцепнат език, като вечна априлка, нито замръзнала, нито се топи, нито студена, с някакви синкаво-розови, нито мъртви, нито пък живи меса, тази ненаситна пиплива априлка размахала някакъв грипав парцал за душа. Напъпила, но усланена, плаха и нагла, страхлива и самоуверена, победоносно шестваща с треперливи нозе олицетворение на спрялото време. На вас, болезнени ангели на света, не ви трябва нищо. Вас ви изгониха от театъра. Театрите се въртят някакви тъпи пиеси. Режисьорите ги поставят и псуват. Актьорите псуват и ги играят. Осветителите псуват и ги осветяват. Критичките озъбено се усмихват и възхваляват. Съвсем изкуство за изкуството. Но защо толкова много накъсани нерви? Защо толкова много електричество за прожекторите? Защо толкова много нищо? Киното стана недостъпно за всички ни, а телевизията вони като духовен публичен дом. Ние вече свикнахме да можем без всичко това. Господи, каква изумителна свобода!
Ние, че свикнахме да можем без всичко, оттегляме дори сетивата от нашите тела и не се озверяваме, когато ни бият и нашето спокойствие стъписва дейните ръце на руменобузите идеолози. Господи, каква изумителна свобода! Вече свикнахме и с това да не разговаряме помежду си. Вече никой не може да ни подслушва. Се пазим болезнени ангели на света, да не станем инертен материал в ръцете на продажници, на водачи, които ще пристъпят към нас с тъмни идеи и светли усмивки на педерасти. Опитвам се да разбера потопеният поглед, той след време ще се превърне в поглед навътре. Нищо чудно от тези отломъци един ден да може да се подреди някаква цивилизация, но сега още я няма. Нека се пазим и от родината, която иска пирамиди от бетон, за да премазва земята. Да се пазим от родината, която иска ниски ръстове за танкисти, за автоматчици, за ускотели матроси, метални подводници, на които ще прожектират направо в главите лицата на враговете от миролюбивите краища на света. Да се пазим от такава родина, защото какво да запазваме с нашите тела? Своята обезправеност ли? Напомадените телевизионни лъжци или родните български милионери? От кого да ги пазим? Пак от милионери ли? Че какво могат да търсят нашите тела в тази милионерска кавга? Когато тези обточени, аеродинамични, изящни тела започнат да се плъзгат през мръсният въздух над нашите глави,
ние пак ще се шляем по улиците и както си зъзнем от цялата неправедливост на тази земя, изведнъж ще ни стане много светло и много топло и ние ще литнем за някакви непознати за нас светове и ще се освободим от всички онези, които се грижат за нас. Ние, преситените от новини, от думи, от коментари, от снимков материал, от кинокадри, от изящни и от приложни изкуства, от национални празници и измърсени светини. Представете ли си, всичко това ще остане на тази проклета земя. Господи, Господи, каква изумителна свобода! Ура! Музикантите. Петър Манолов, музикантите. Искам да уточним това, каква не беше умова, съм сериозно. Да, аз си казвам, че ще продължа да работя в продължение. Не ви питай за това. Аз ви казах, с тази оговорка ви подписах ти една декларация. Помните ли? Че се води... Вие продължавате ли? Не нещо говорите, че това е... Това е най-личното, на което му остава на човек. Това му остава на човек, на което никой не може да му замеси. Нека те мотивате. Аз си... Не си водих съместно. Ти си виж на други са. Това е мотивът. Осилахме. Вие как ми изводите това ваше? Желание. Без следната че ви. Аз в София разговарях с вас и казах, че вие май от обществен порядък и законови норми се разминавате. Напротив, когато човек е такова положение като мен, няма място. Не е удобно. Това няма място за избор.